ме гледате, аз съм Уди 11 и днес ще поснимам малко на Hero Zero. Ще почна с нова поредица в сервер BG4. Направих си нов герой. То BG4 не е по-различно от старата версия, но малко е подобрен, като цъкна в магазина той нови стоки, ми излизат по-силни предмети. Ето, днеска си купих и това. Излизат по-силни предмети. Купих си го и това. Много бързо се събират пълнички. Днеска имах сутринта, като се събудих и почнах да играя, имах една пълничка и изведнъж ги направих 4. Така, битките са едни същи, лигата. Сега ще направим една битка срещу табелката. Пол Уокър съм го бил. Пол Уокър. Така. И го бием! Така, даде ми предмет. Айде го видим. Дали е силен. Извинете. Не слаб е. Така, ще го подам. Следващия клип ще бъде за специални мисии. Така, в момента работя за 23 часа. Така, за малко парички. Бустрите са едни и същи. Но днеска ми свършиха бустрите за мисии и работа. Утре ще си купя. Ако имате пълнички, извините, по-добре си купете бустър за мисии 50%. Ще минете по-бързо левели и бустър за умение 50%. Ще сте много силни. Всичко е едно и също. Ето ми ги отборя. Малко сме. Така, следващия клип ще бъде за... Извинете. Малко съм болен. Следващия клип ще бъде за специални мисии. Къде е Лили? Ще я мина цялата. Но това беше и чао.